Дами и господа, малко тежка ситуация на хвърстите. Това е survival мод. Виждаме, че нищо не става. Мамките. Избягах им. Не! Не! God damn it! Очите на 4! Очите на 4! О, мамка ти мръсна! Не. Ти си много лесно. Не. Кво? Кво? Не. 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 Всъщност някои зомби се видят дори помежду си. Тъй че това ме улеснява. Не в случая. Не! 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 Yes. Йо, мамка ти. О! Възможно ли е изобщо да убиеш такова нещо?
Не съм много сигурен. Не. Не. Yes. Мамка му не можа да се обърна. Къде ми 10 хилт? Не. Кво? Това мисли как умре. Не. Добре, нов план. Така. SMG. Някакво. Не знам ли стая ако видето, доста ма дострашава. Тия мамка и мръсна. Още не съм убил даже. Пребах ли те, бе? Ще бягаш, мама ти. Мамка му. Ето пак скайпа, дами и господа. Опа, от фамо. Да бях ти казал, а? Що ми помагате? Тук млади. Не. Тук няма влезна. Никакъв шанс. Но пък... Няма нужда и да влизам. Те си тук, моите приятели. Така. Мисля, че знам как ще успея да не избягам. Убих едно! Ей, възможно е да ги убиваш, значи... Мисля, че... Не, бягай. Ох, ей, тук ще ги засека. Само ме издвести са много излети. Мамка ти залисай са, мамка ти! Мога да ги удрям в стената. Те са толкова тъпи, че се удрям в стената. И едно от друго, но... Метлита. Охо, ела тук е сбит с тоя. Не, то също ме мрази. Ето, това... Езуе. Не, сега ли ще револваш, бе? Мамка ти, бе. Айде, просто кажете сега на главница, бе. С шотгън, мана! Пускайте ви, бе! Как се спада, мана? Що проследихме абсолютно точно как се забива стената. Не, доста сурова битка водим. Не, няма изход как се запихне. Намери ме, мухля. Не! Наистина беше много шумно стана това. Добре, какво че? Охо, ето ги!
Умрете, бе. Мамка ви, бе. Мамка ви, бе. Не. Мале, колко често му нападат гръбчове. Тъй, че вече гръб не обръща много. Идват. Идват две! Две! Не, давай по моста. Давай. Хит, не, хит. Хитвай. Yes. Аре бе, бати тъпия шотгън, майка му. Зим, say help. Зим, точат по 20 на хитмана. Не, застава! Ембъш! Не. Охо, знам как ще им избягал. Не. Yes. Много бе. Не. Защо? Трябва съм опит иначе. Какво намери се убива, ма на парти? Ай, елате тука, бе! Отворени! Мале, къде ще го точа, мале! Какво се заплети? Стига, бе! За целия клип купих едно! Тъпо, мога да ги направя толкова много? Умра сега. Това ще е последното. Сега много бавно трябва да ги инспектирам. Активам. И с това ще пусна RPG-то. Много бавно. Ето го, мамка му, ето го. Също да. Фани това, бе! Фани това, бе! Не! Как само 3, бе? Не, поне да си пусна оръжие. Да. Yes, ма. Не. Това трябва да се случи. О, вече всички обаче са доста щетени. Това се виждате, може би лигите... Не. Ето, виждате лигите как течат, но... Това беше за днеска. Survival Mod. Ще питам фъртата дали ме харесва. Може да направя още един такъв епизод, но забавно е. По-забавно, отколкото да... Може би да строя нещо или... Но не знам наистина. Ще помисля в следващия клип. И това беше. Беше много страшно.